Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Добър ден, ключов политически ден. Президентът Румен Радев връчва първия проучвателен мандат за съставяне на правителство на първата политическа сила след изборите ГЕРБ-СДС. Вера Александрова ще включим сега преди началото. Вера, още информация очакваме от теб. Добър ден! След малко президентът Румен Радев ще връчи първия проучвателен мандат за излъчване на правителство на първата политическа сила в Народното събрание. Виждате, тук вече пристигат през гербова зала, минават кандидата за премиер на ГЕРБ-СДС Мария Габриел, заедно с председателя на парламентарната група на ГЕРБ-СДС Десислава Атанасова. Виждате, с тях са Томислав Дончев, Теменушка Петкова, Деница Сачева. Това е делегацията, която идва за да получи първия проучвателен мандат за излъчване на правителство от ГЕРБ-СДС. Да кажем също, че държавният глава започва процедурата с връчване на проучвателни мандати за излъчване на правителство почти 3 седмици, след като проведе консултации с политическите сили. В този период се водиха различни преговори, разговори между различните парламентарни групи в парламента, но към този момент няма конкретен резултат. След като получи мандата, кандидатът за премиер на ГЕРБ-СДС Мария Габриел разполага точно с една седмица, за да предложи структура и състав на правителството или да върне неизпълнен първия проучвателен мандат. Вчера тя заяви, че ще предложи на политическите сили да бъде излъчен експертен кабинет с срок на действие от една година, като предварително бъде постигнато и съгласие за основните приоритети, които ще следва това правителство. Бойко Борисов каза и подчерта, че коалиции няма да се подписват. А Мария Габриел обяви вчера, че ще предложи среща на всички политически сили, за да обсъдят тази нейна идея. Както знаете, днес тя се срещна с БСП, ДПС и Има такъв народ, но нека да видим как ще промине срещата сега. Не, съм последник. Уважаема госпожа Танасова, като председател на най-голямата по численост парламентарна група, моля да представите вашият кандидат за министър-председател. Представям ви, господин президент, на основание член 99, алинея 1 от Конституцията, решението на парламентарната група на ГЕРБ-СДС, кандидат за министър-председател да бъде госпожа Иванова Габриел. Заповядайте. Уважаема госпожа Габриел, в изпълнение на Конституцията на Република България ви връчвам проучвателен мандат за съставяне на правителство. Очаквам в рамките на седмица, както е по Конституция, да представите структура и състав на Министерски съвет. Заповядайте. Уважаеми господин президент, уважаема госпожо вице-президент, от името на парламентарната група ГЕРБ-СДС поемам с отговорност проучвателния мандат за създаване на правителство. Уважаеми господин президент, искам най-напред да ви благодаря за това, че вие и президентската институция сте гаранция за спазването на Върховния закон на Република България, именно Конституцията. Госпожо вице-президент, позволете ми и тук се обърна към вас, казвайки, че последните дни съм мислила много за вас, защото когато се ангажираш сериозно с вътрешната политика на България, знаеш колко важно е да бъдат спазени всички процедури в европейските институции. За това благодаря. Сега, уважаеми господин президент, искам да ви уверя, че ще направя всичко възможно в рамките на този проучвателен мандат
България да има стабилно, работещо, редовно правителство. Това и моето предложение ще бъде за експертно правителство, обединено около ясни приоритети, които имат една цел – благосъстоянието на българите и авторитета на България. Затова искрено вярвам, че подкрепата, която ще търся, ще излъчи послание за амбиция, че сме способни да се обединим и направим редовно работещо правителство. Че ще работим за авторитета на България в Европа и в света и ще разгърнем потенциала на страната и неговите таланти. И разбира се, в сърцето на всичко това ще стои ангажимента към хората и към родината. Затова имах възможност последните дни да разговарям с парламентарно представени сили. Тези общи приоритети сега вече трябва да бъдат очертани в много повече детайли. Този срок, определен от Конституцията, ще използвам и за това, защото бяха казани много ясни цели, които са споделени от това България да предложи мерки за справяне с инфлацията и цените и отправи поглед към много по-модерни, много по-близко и по-дългосрочно бъдеще за България, именно младите хора, иновациите, науката, образованието. Разбира се, точно защото казвам приоритети, искам и вас да ви уверя, че ще разчитам на широка подкрепа по тези приоритети, за които всички заставаме, че са важни за България. И ще завърша, може би, с това, че днес е Международния ден на семейството. И много би ми се искало да излъчим послание, че в този ден всички, обединени, сме способни наистина да направим най-доброто за нашия общ дом България. Благодаря от сърце. И аз ви благодаря. Осъзнавате, че ви очакват доста препятствия по този път, но ще ви чакам в съвещите на дома тук с състав на Министерски съвет. Днес ви предвиждам с решително за вас. Желая ви успех. Благодаря от сърце. Благодаря на медиите. Видяхте официалната част от връчването на първия проучвателен мандат на ГЕРБ СДС. Президентът го връчи на Мария Габриел, която, знаете, е кандидатът за премиер на коалицията. Мария Габриел отново повтори, че правителството, което ще предложи, ще бъде експертно, с ясни приоритети. Габриел има една седмица да изпълни мандата. Още подробности ще видите в емисията в 18. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.